12 май, неделя. Лесен ден, труден ден, хубав ден. Възможно още едно подравняване, още едно подреждане на целия ни живот, целия ни свят. Вероятно знаете, че в календарите, особено западните календари, седмицата започва от неделя. Най-вероятно, ако си отворите телефона, умния телефон, смартфона, ще видите, че там, където е датника, където е календара за седмицата, всъщност седмицата започва днес. И вижте колко е символично. Първите неща първи. Точно както в 12, едно е преди две. Първите неща първи означава неделя или времето, в което не работиш, е преди понеделник. Времето, в което се разработваш. Времето, в което стратегираш. Времето, в което се откъсваш от работата, всъщност. Това, което осмисля работата ти. Утре, понеделник, ще започнеш наново. Но много е важно, когато започнеш да си преосмислил целия си живот, да си преосмислил работната си седмица и това, с какво се занимаваш изобщо. Всъщност, въпрос на труд е, дали ще ти е трудно или дали ще ти е лесно. Виждате, нагоре, надолу се движат най-различни статистики, емоционални статистики, финансови статистики, усещането за удовлетворение, за приятелство, за подкрепа, ние имаме различни представи всъщност за това. Дали нещо върви или не върви, дали е добро или не добро. Но днес бих ви казал така. Подредете си пак нещата. Аз ще го направя. Естествено и отново го правя. Вече няколко пъти само от началото на деня. Защото неделите, времето в което не се занимаваме с никакво дело. Не тире дело. Нямаме дело. Всъщност тогава можем да определим какво да бъде делото ни. Кое не е наше дело. И съответно, кое не трябва да правим, кое не ни харесва, ако щете, кое не издържа проверка, кое е. Кое ще е онова, което наистина ще му удовлетвори. Кое ще удовлетвори високия стандарт. Днес ви връщам на идеята за търсенето и предлагането. И който от вас се учи икономика, знае, че всъщност, където имате пазар, имате търсене и предлагане. И така. Тези, които продуцират, които произвеждат, осигуряват някакъв вид стока, някакъв вид услуга евентуално, каквото и да го наричаме, на тези, които търсят. Но въпрос, дали всъщност се търси това, което правите? Тук има два риска. Единият риск – да правите нещо, което никой не търси. Тоест, вие произвеждате, за вас е ценно да правите определен вид продукт или да давате определена реколта, но никой не го търси. Как мислите? Друг риск? Сещате ли се за друг риск? Хората търсят нещо, което вие не предлагате, да? Тоест, в единия случай вие произвеждате, хората не го търсят, а в другия случай хората го търсят, вие пък не го предлагате. И си мисля, че когато живота ни не е в добрата си фаза, ние сме някъде там. Тоест, това, което правим, останалите не го търсят. Това, което хората търсят, пък ние не го предлагаме. И може да кажем, че това е екзистенциалната драма на нашия живот, да? Опитваме се, стараем се, правим разни неща, обаче все не ни се получава. Казваме, о, какъв съм кръг, как не ми върви, или точно аз ли, да? Но всъщност, ако се замислите, въпрос на анализ е, и трябва да си дадем сметка, че да, на някакво ниво всеки от нас прави неща, които може би нямат смисъл, поне за хората наоколо. Има вариант, разбира се, да се синхронизираме. На английски to sync, да се синхронизираме, като синхронизация, synchronization, to sync. Неделята има нещо много, много специално в себе си, и то е, че оставаме насаме. Оставаме насаме, оставаме със собствената си съвест, със собственото си вдъхновение, ако ще е разочарование. Не знам дали усещате колко е изпразнена неделята. Днешната неделя е особено изпразнена. Естествено, има си пак лудост и неадекватност по улиците или наоколо, но можете да видите, че тя е доста уредяла. И така, всичко е примряло или замряло неделя сутрин, нали? А неделя на обяд не е ясно. Виждате, че има дни, в които все едно всички са се изнесли. И аз ви задам въпроса, а на къде са се изнесли? Когато се изнасяме, например, от столицата, къде отиваме? Какво точно правим? Връщаме се към родните си места или отиваме там, където почивката е готина, където е яка? На какво се подчинява точно нашата неделя? Неделя е време за църква, неделя е време за размишление, за среща с Бога. И не просто с Бог Отец, а Бог Словесния,
Бог Слънце, Бог Син, който всъщност оповестява връзката между човеците и Божествения свят, който всъщност е и връзката между долната земя и горната земя. Ние, които живеем на средната земя, предполагаемо, всъщност трябва да разбираме. Трябва да разбираме какво е рай, какво е ад, какво е чистилище, но ако се замислите, всичко, което си говорим, е функция на словото. И така, словесността. Едно, две, словесността, която е свързана с онова, което е вънотделник. Тоест, на нашите ни трябва друг вид философия, ще ни трябва размишление, съзерцание, което е вън от обичайното, което е вън от делничното. И така, неделя е време за срещане с вечността. И естествено, за някои от нас е красива, упойваща, утешителна или разтушаваща, за други е ужасително. Ужасяващо, нали? Няма какво да се прави. И ние се опитваме да избягаме от присъственост, да избягаме от живота какъвто е, с най-различни идеи, с най-различни страсти и забавления. Пиене и ядене. Опитаме се да се освободим от тази неизбежност на изпразването и съответно на безсмислието на нашите дейности. Много е забавно, а едновременно с това е доста изпитателно, да? Изпитващо. И така, едно и две. Служи вечното първо, служи това, което е постоянно, служи тези въпроси в центъра на живота си, които ще бъдат актуални след 2000 години. Както са били актуални преди 2000 години. Търси това, което ще те съпътства в живота ти за напред. То най-вероятно те съпътства и до този момент. Отдай му се, ако усещаш, че не можеш да напредваш, поне постой заедно с това нещо. Не се опитвай да го правиш някакво друго, не се опитай да бягаш. Не казвам, че е лесно, на мен не ми е особено лесно, но говорим за търсенето и предлагането. Търси вечността, търси извисеното, търси светлото, търси словото отвъд делничното, отвъд правенето, отвъд годенето на задачите. Ще научиш много за себе си и най-вероятно ще научиш много за света. Не казвам, че няма да ти стане самотно, но както забелязваме, всеки остава сам. И всеки изпитва чувство на самотност, дори няколко пъти на ден. Колкото и да сме сред хората, ние винаги ще си носим една екзистенциална самота. Затова по-добре да изберем екзистенциалното самотение, екзистенциалната философия. Не ви говоря за философията на екзистенциалистите, а ви говоря за трансценденталната екзистенциална философия. Естествено, има хора, които са много добри във всичко това, но пък вярвам, че и ние можем да станем добри, стига да си дадем време и съответно да присъстваме. Да присъстваме вместо да заобикаляме и съответно да достигнем до нещо реално, колкото и да е малко. Вместо да го заместиме с нещо, което не е истинско. Първите неща, първи едно, две, неделята, единицата и четворката. Ако се опитваме да замазваме положението и ако се опитваме да представим делничната си философия за валидна, ще бъдем разочаровани. Ще разочароваме другите хора, ние ще се разочароваме от тях и трябва да внимаваме. И така, търсенето и предлагането означава нещо. Много характерно и в момента ви моля да го имате предвид за себе си. Поставете по-високия стандарт и предлагайте по-висок стандарт. Тоест, продуцирайте, произвеждайте. Вие сте все едно на собствения си пазар, на пазара на собствения си живот. Дори да няма, да няма търсене за високата ви продукция или за висококачествената ви продукция, направете така, че поне да я има. Не се озовавайте без нищо. Представете си, временно просто не е търсена качествената ви стока, но ако вие си направите труда и се посветите на качество, и ако вие произвеждате качествено стоката си, рано или късно ще се намери пазар за нея. Нали? Също така търсете качество. Търсете качество в себе си, търсете качество от себе си, търсете качество в другите и от другите. Мисля, че това е много характерно. За онези, които успяват. И онези, които са успявали преди хиляди години и сега успяват в модерното време, мисля, че ще бъде и мога да очаквам, че ще бъде и такова и за бъдеще. Тоест, тези, които имат висок стандарт, които имат високи изисквания, те ще си намерят. Ще си намерят средата, ще си намерят начина. Но би било много жалко наистина ние да останем на старото ниво или съответно да предлагаме ниско ниво, да търсим ниско ниво в крайна сметка. Каквото повикало, такова се обадило. Нали? Така че викайте по-високото и се стремете естествено да се обаждате на по-висок план. Неделята е за това. Неделята е точно за това. Ако се сетите за Генезис, ако си спомните или потърсите как започва Библията, как започва Битие,
ще видите нещо много, много свързано с тази тема. Да се отделиш и да валидираш, да определиш като добро. Това е ключово. И мисля, че историята за Бог, Творец на нашето битие, може да ни провокира и съответно може да бъде наш стандарт. Мисля, че поне веднъж седмично ние трябва да се изправяме пред това, което сме сторили и сме стрували цяла седмица, можем да го направим. Много е важно хората наоколо да бъдат също с висок стандарт. Така че създайте висок пазар. High market. High-end market. Създайте пазар над средното ниво. И съответно високо търсене, високо качествено търсене и високо качествено предлагане. Работете по това високо качество. Може би няма да ви е лесно там, където се намирате в момента, в морето от бездария или в морето от мързел или в обкръжение, което е с не особено високи претенции, може да си изглеждате странни, да изглеждате странни на останите. Но това е вашата задача. Да повдигнете нивото, да повдигнете очакванията, естествено да отвръщате на собственици високи очаквания с по-високо представяне. Т.е. малко повече усилие или много повече, но постепенно, стъпка по стъпка ще ставате все по-добри. Това е смисъла на днешния ден. Тройката и осмицата, в крайна сметка, ни дават осмицата на месеца, ни дават тази двойка. Двойката, която винаги ще означава среда, винаги ще означава статуко, винаги ще означава екосистем. Така че работете по себе си, но не забравяйте по центъра на кръга, но не забравяйте да работите и по екосистемата си. И да, синхронизирайте ги. Служете по-високо маркера, отбеляскате както искате, и съответно следете за това. Да правите повече неща, по-добри неща. Хората около вас да правят повече неща, по-добри неща. Естествено, че за това нещо ще ни трябва много повече подготовка. Ще ни трябва да станем по-изкусни, по-усърдни, по-гъвкави. Ще трябва да имаме много по-добро настроение, защото, както се сещате, разочарованията ще растат. И така, колкото повече се увеличава мащаба на дейността ни, толкова повече проблеми ще трябва да срещаме. Но кой е успешен, който го е предвидил и който се готви за по-високото ниво. Неделята ни напомня за това, че имаме да служим на света. Неделното училище, неделната служба, неделната разходка след църквата, всички тези класически неща, новите дрехи, грижата, която си отдаваме един на друг. В крайна сметка ние имаме да служим. Тоест, не просто да станем повече, за да бъдем повече от всички, а да станем повече, за да служим по-добре на цялото. Да служим по-добре на цялото, да служим по-добре на всички, на близкия си кръг. Ако щете на себе си, на собствения си дъх и дух, ние имаме да служим повече. Ние не служим достатъчно качествено на истинския си аз или на това по-извисено аз, нали? На по-високата си мисъл, на по-високата си реч. Ние имаме нещо друго да направим. И така, да служиш по-добре, да станеш някой, който е по-добър, да умееш по-добри неща или по-добре нещата, да имаш повече. Защо? За да служиш по-добре. Ако щете дори за да служиш на по-добрите, но не се служи на по-добрите. Ако познавате по-добри от вас, знаете, те имат доста по-висок стандарт. Много трудно може да се включиш с ниския си стандарт към хората или организациите с висок стандарт. Нали? Много е висока таксата. И в буквален и в преносен смисъл. И затова иска се доста работа по себе си. Така че пожелавам ви да си сложите една програма с доста повече работа по себе си. Не забравяйте да бъдете прагматични. Защото в крайна сметка това е работа сутрин, обед и вечер. Това е работа преди да отворите очи сутрин, това е работа преди да затворите очи или преди да отплавате в света на сънищата вечер, нощем. Това е една постоянна задача. И отново, при всеки изгрев и при всеки залез, ние имаме да си го напомним. И така, да служим по-добре на екосистемата си, която и да е тя. Неделята ни напомня, че тя е отвъд човешката, т.е. тя е духовна, тя е вечна, тя е изначална, тя е много по-мъдра и много по-любяща, отколкото можем да си представим. Естествено, нашите буферини ни позволяват да я осъзнаме, но мисля, че това пак е въпрос на развитие, да развиваш капацитетите си, очакванията си. И пак, търсенето и предлагането. Ако търсиш една по-висока реалност, ще откриеш. Просто трябва да си настроиш сетивата. И така, всички числа в нашия делник и празник всъщност са ключове. И те са начин да се акордираме, да се хармонираме, да се настроим по съответната тоналност. Естествено, в един момент, освен да разбираме какво се случва, да създаваме и собствената си. И мисля, че малко по малко ритъм, малко мелодия, малко хармония, малко теория, много практика, нещата се подобряват. И ако го превърнете в ежедневна дисциплина, празнична,
делнична, защото практически няма почивен ден за самоусъвършенстването и служенето. Виждате, нали, живота не си взима почивка. Мисля, че постепенно ще стане много по-добри, отколкото някога сме допускали. Всичките ни мечти ще бъдат надминати. Казвам го от собствен опит, мечтите ми са надминати много-много пъти, многократно. Вярвам, че и с вас може да е така. Да, несъмнено има приливи и отливи, несъмнено има трудни периоди и лесни периоди. Понякога, например, аз на времето си мислих, че само когато е тъжно и е лошо времето, тогава ще ми е лошо. Оказва се, че може да ми е лошо и да ми е тъжно и в много светли дни. Но пък, ето, ние сме за това да взимаме умение да опознаваме живота, понякога се получава друг път не. Ще ни трябва друг вид мотивация, ще ни трябва друг вид енергия, ще ни трябва друг вид емоция. Ето това също е част от този по-висок пазар. Един по-висок свят на по-високо предлагане, произвеждане, дистрибуция и естествено на търсене. Не забравяйте, че имаме да образоваме света също, да образоваме екосистемата си, защото тя не търси това, което предлагаме. И ясно ви е, има масов пазар, масовия пазар, шир потреба, не случайно думи като халтура, живота ми е поп-фолк, има си поп-култура, тази поп-култура не е най-високо ниво, не е на най-високото ниво, но има как. Има как наистина да създадете едно друго потребление, в крайна сметка от вас зависи. Е, да, ще трябва да инвестирате повече и в себе си, и в околните. Кои бяха числата и на какво се настроивахме тази седмица? Кое трябва да проверим дали е добро? Значи в понеделника 6, 5, 2 и 7, вторника 7, 6, 9, срядата числата бяха 8, 7 и 5, четвъртъка 4, 8, 9, 8 и 3, петъка 1, 9 и 6. Кого го интересува всичко това? Този, който има тези числа. Ако сте родени на 6, търсите 6. Ако сте родени на 7, търсите 7. Ако сте родени на 8, търсите 8. Ако сте родени на 9, търсите 9. 9. И така, всички тези дати, които дават общия сбор, свързан с вашата рождена дата, с числото на душата и съдбата, ви помагат да решавате задачите на живота си и да използвате даровете на живота си. Даровете, с които сте родили, талантите, които имате да развиете и, разбира се, служенето, което е изключително важно. И така, служете по-добре на света. Съботата и неделята числата ни бяха двойка и единица. Припомним ми, двойката и единицата са Луна и Слънце. Второто и първото. Следващия и онзи, който води водача. Ученика, двойката и учителя. Слънцето. Ученик, Луна и учителя Слънце. Яко. Добре, неделята, днешния ден, тройка, двойка, единица и четворка. Не знам дали имате проблеми с интернета и с гледаемостта. Аз имам проблеми определен. И поне ми прави впечатление, че във Facebook нещата напоследък не вървят. По статистиките на доста страници, които водя, бих казал, че всичко пада стремглаво, не само в България, и в чужбина. Очевидно има някаква смяна на алгоритмите и на доставяне, и на потребление. И явно ще трябва да си променим навиците и рутините за пореден път. На мен ми се... Появява на екрана едно ясно послание, и то е, че ще трябва да се стараем повече за по-малко резултат. Щом трябва да се старая повече за по-малко резултат, ще трябва да преосмисля стратегията си и политиката си. И така, има вечни политики, вечни стратегии, към които имам да се придържам, вие също. Има неща, естествено, които все пак изискват нашата актуална намеса. Но това, не се отпускайте, виждате, има благоприятни периоди, които ни карат да се държим неблагоприятно, ще трябва да се постараем повече. Лесно е, просто по-често влизайте във форма, на ежедневна база, бъдете продуктивни, бъдете резултатни, аз ще го правя, не забравяйте, че за това ще ви трябва и по-висока емоция, по-добра емоция. Неделята е за това, създайте новите навици у себе си и обкръжението си. До скоро, успех и до утре!